Здравейте, приятели! Аз съм Иво Колинчев и в днешното видео ще правим научни експерименти. Ще видим дали ще се получи. Все пак са научни, ако не се получи. Сори, но да се надяваме, че ще се получи. За първи експеримент, доколкото разбрах, се казва лава в чаша. И тук съм си разтворил нормална вода с зелена боя. И това настрани. И сега ще ви покажа как точно ще се случи магията. Много е яко. Да действаме. Така, приятели, не обръщайте внимание на това. Просто съм сложил един стар варел. Беше мокър и някакъв тук парца от дреха стара, изпокъсана от кучето. Да преминаваме към експеримента. Ще ни трябва олио. Аз взех такова. И ще ни трябва половинка, може разтворимо витамин С и такива. Аз мисля, че половинка ще ми е достатъчна. Тук съм си разтворил, както вече казах, вода и боя, която е тук. Съм си ги разтворил. И сега трябва да сипаме олио. Между другото, олиото би трябвало да остане на повърхността. Ще видим. Още малко може трябва. Толкова мисля, че ще ни е достатъчно. И сега да видим дали ще се случи магията. Наистина се случи. Аз мислех, че няма да се случи, но се получава. Да, е това е като лавата. Да, много е яко. Не знае, че ще се получи. Мислех, че няма да се получи, ма се получи. Готин е този експеримент. Между другото, още не се е разтворило разтворимото хапче и още трае този вулкан. Жълт вулкан. Не знам колко добре се виждам, а лично като оценка му давам 9 от 10. Супер е. Даже 10 от 10 му давам. Да, 10 от 10. Много як. 10 от 10. Айде сега да преминаваме към следващият експеримент, който и той е страшно интересен. Гледайте. Експеримент, който ще се ни нужни някаква чашка. Аз пробвам пластмасова. Оцет и сода. Сега трябва да изсипем тук оцет. Намериш всичко в оцето си. И сега трябва да направим ето това. Това е мега якото! Това е много яко! Много яко това! Ако сложим още сода, какво ще стане? Нищо. Още се издига. Това е много яко. Направете го, само че трябваше да сложите чиния. Аз ето къде съм приготвил чинията. Ама нищо. Забравих да сложа, иначе чиния задължително. Или това тенджера. Вижте, това е като колата. Много яко.
Да, супер е. Миналия експеримент и той ми хареса доста. 9 от 10 му дам, защото беше яко, получи се. Така че става. Айде сега да преминем, много е кучетата, да, знам. Да преминем към последния, предпоследния експеримент, да, предпоследния, за който ще ни трябва вода, отново Веро, чиника и черен пипер. А сега да видим какво ще се получи. Започваме с следващият експеримент, който и той на клипчето изглеждаше як. То всички на клипчетата изглеждат як, има така е. Айде сега да сипем вода. Толкова някъде. Сега трябва да сложим черен пипер. То трябваше по-едър, аз нямам по-едър, което е лошо. Толкова горе-долу. Да, това е подгизнало от предишния експеримент и по-предишния, така че да. Сега трябва, доколкото разбрах, Да се сложа на пръста Веро. Трудно, но... сега да видим дали ще се получи. Не съвсем, но горе-долу стана. Да, стана горе-долу. Може би трябваше повече Веро да се сложа. Точно не сега да Веро. Ето сега да видим. Не. Не. Нищо не се получи. Да, нищо не се получи, ами горе-долу стана. Трябваше като си потопа пръста с Верото да черна пипер да си отбута с едно бяга от Верото. 4 от 10 му давам. Готин беше, ако щеше да се получи, но 4 от 10. Да продължаваме. За следващия експеримент ще са ни нужни бои и клечка за уши, малко Веро и прясно мляко. Отново не обръщате внимание на визията ми як е шапка. Все пак е студеничко и е 10 без 3. 10 без 3, така че да. Затова съм за шапка, защото е минус 2. Нормално. Но да продължаваме към експериментът. Да продължаваме, приятели. Ето тук съм си приготвил на Верото, прясното мляко, боите, вече съм ги отворил. И тук в тази частка просто ми седат боите и клечка за уши. Да видим сега какво ще стане. Доколкото разбрах от видеото, ще трябва да изсипем мляко. По колко не казват винаги естествено. Естествено, че не казват по колко да слагаме от нещата. Сега ако се разсипе направо. На жълто има сняг, виж. Има сняг, да. Не! Ще се разсипе май. Кучетата лаят, да. Е така, горе-долу добре. Млякото. Сега трябва да сложим малко бои. Вижте какъв ефект. Леле. По толкова горе-долу. И от зелената. И сега не знам колко се вижда на камерата. Сега на клечката за уши трябва малко да си цъкнеме от Верото. Ще се видим след вече. Не знам колко се вижда на камерата, но е така при снега да не се забелязва. Да видим какво ще стане.
Наистина се получава. Що излиза с някакви мехурчета от... Горе. Някакви балончета. Получи се. Яко е. Яко е. А какво ще стане с... без верото? Да, нищо няма да стане. Виж се и клечката се отцвети. Това е много яко. Много яко. Добре. Благодаря ви, приятели, че гледахте това видео. За още яки интересни видеа, също така за това видео за част 2, защото ще има част 2, се абонирайте за канала.